Добър ден с прогнозата за времето. Днес денят ще бъде ветровит с умерени в източна България и силни до бурни южни ветрове. През деня облачността ще бъде променлива с условия за краткотрайни валежи, главно над западна и южна България. По-интензивни ще са валежите над югозападните райони и в Родопската област, където ще има и грамотевици. Максималните температури ще са от 15 градуса на запад до 20, дори 22 на изток и на местата северно от планините. При вечер дъжд ще завали над цялата страна. В планините времето ще бъде динамично, ще духат силни, а по най-високите части на Витоша, Стара планина и Рила и бурни до дори ураганни южни ветрове. Ще бъде облачно с валежи значителни в Рило-Родопската област. Там ще има и грамотевици. Над 1500 метра височина дъждът ще преминава в сняг, а температурите ще са от 2 до 10 градуса. Времето в Европа. Студената вълна постепенно се придвижва на изток и така в края на седмицата у нас температурите ще се понижат. Над Средиземноморието и на повечето балкански страни ще паднат интензивни дъждове с грамотевици. Обилни снеговалежи се очакват в Австрия, Унгария, Беларус и Русия. Максималните температури в централните и северни райони ще са от минус 7 до 0 градуса, в западните от 5 до 12, а на юг до 15 градуса. Най-топло остава при нас на Балканите с температури между 15 и 22 градуса. Утре у нас ще започне да нахлува студен въздух и след временно спиране на валежите след обед в южна и източна България отново ще завали. Постепенно дъждът ще преминава в сняг. В събота снеговалежите ще спрат, а облачността ще се разкъсва и намалява. В неделя ще бъде слънчево, но сутринта ще е много студено с температури между минус 7 и минус 2 градуса. В понеделник ще се заоблачи и ще превали в западните райони. Сега вече знаете какво време ни очаква. Хубав ден от мен!